Здравейте, колеги, и честит празник, уважаеми зрители! Намирам се в Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, където е представена изложбата «Олтари на народната памет». Тук съм заедно с доцент Елена Озунова, която е главен архивист в отдел ръкописи и старопечатни книги, която да разкаже малко повече за изложбата, в която са представени преписи на история славяно-българска. Здравейте! Здравейте! Какво съдържа изложбата? Най-напред. Нашата изложба всъщност е открита на 11 май, но това е църковния празник на светите братя Кирил и Методия, 24 май пък е гражданския празник. И тази изложба всъщност по традиция в това време откриваме изложба, свързана с нашите най-ценни колекции. Ние сме намислили да представим всичките 26 преписа, които съхраняваме в нашата колекция от славянски ръкописи. Това е всъщност една доста голяма бройка от известните и поне със сигурност с научни данни известни около 50 преписа на история славяно-българска и нейни преработки, както бихме казали, преправки. Какво повече бихте могли да кажете за преписът, който снима в момента колегата? Това е всъщност централната витрина, най-ценната витрина, която ние представяме. Преписът, който е направен в 1765 година от Иерей Стойко Владиславов. Ще се сетите, че това е бъдещия Софроний Врачански в Котел, където в бележката, която той сам написва, тази книга я донесе Паисий Еромонах от Света гора Атонска и я преписахме. И той казва кой е дал пари, кой е настоял и кой е подарил на църквата Свети Петър и Павел в Котел. Така че Софроний Врачански всъщност е основоположника, така да се каже, на тази цялостна традиция в преписването на история славяно-българска, както и на компилациите, които са по-нататъка направени от други книжовници, учители, духовници. От кога датират преписите, които са изложени в изложбата? Това е първия Софрониев препис от 1765 година. По-късно той прави още един препис за своя употреба като учебник. Но ние сме представили тези 26 ръкописа, които всъщност от 1765 година до към 80-те години на 19 век, когато един от нашите бъдещи и най-известни научни работници и книжовници, Найден Геров, прави своя препис, който за свои нужди научни да го направи. Това е най-късният препис всъщност в нашата колекция, който представяме тук на изложбата. В тази витрина сме показали най-ранните датирани, освен първия Софрониев препис, най-ранните датирани ръкописи. Зрителите в момента ги виждат. Да. Разкажете ни малко повече за тях. Този тук ръкопис, най-дебелия, той всъщност е, казва се, Поп Пунчо сборник. Поп Пунчо е един книжовник, който е роден и живял в село Мокреш, Ломско. Той изписва този сборник вътре с много разнообразно съдържание, но включително, макар и слабо украсен, този текст на история славяно-българска. Казвам слабо украсен, защото той имал само, можете и на таблото да видите, има само една скромна заставка отгоре, за разлика от миниатюрите, с които е изпълнен този препис, този сборник на Поп Пунчо. Кованлъшкият препис, той е също от един стоян. От Кованлък, Стоян Кованлъшки от 1783 година и Еленския препис от Дойно граматик, който е с
подвързан още в скоро след като е изписан в 1784 година, заедно с стематография, един екземпляр от стематография на Христофор Жефарович. Една много интересна книга, която е отпечатана в Виена през 1741 година. И тя допълва зрително, така да се каже, с илюстративен материал, с различни четиристишия и с гербове, и с изображение на големи християнски светци, текста на конкретно на еленския препис на история славено-българска. Трудно ли е съхранението на тези преписи? Какви усилия полагате за съхранението им? Какви условия са необходими? Не само тези преписи. Националната библиотека съхранява над 1500 славянски, около 150 гръцки и други чуждоезични ръкописи. Общо взето към 200-250 са в колекциите тези чуждоезичните. Но ние имаме специално хранилище, което е с подходящ температурно-влажностен режим и с доста строг режим на влизане вътре. Нали, все пак това е най-ценната част на библиотеката, най-ценната колекция за нас. И затова е в отделно хранилище. Хубаво е да споменем и за дигиталният архив на библиотеката. Могат ли желаещите да видят онлайн преписите в архивът на библиотеката и как това може да се случи? Да, разбира се. На сайта на библиотеката ние имаме една дигитална библиотека, в която планово въвеждаме, планово правим дигитални копия, цялостни паметници. И в кабинета, т.е. в колекцията славянски ръкописи, могат да се видят не само направените досега копия, дигитални копия за снемане на едната част вече от преписите на история славено-българска. Ние имаме плана. В плана имаме до края на годината изцяло да направим дигитално заснемане и на останалите 14 са останали, защото сега в момента се работят нови два, които ще бъдат сложени скоро в дигиталната библиотека. Така че всеки един, който има интернет в къщи, може да влезе в сайта на библиотеката и да отиде на дигиталната ни библиотека и там да разглежда различните видове колекции, които имаме в дигиталната библиотека. А Паисиевата история славяно-българска е в колекцията от славянски ръкописи. А желащите да видят с очите си преписите, могат ли да го направят днес? Да, разбира се, ние сме от 11 часа до към 1-1.30 сме отворени за нашите приятели и почитатели, които, между другото, всяка година, когато правим изложби, свързани с нашите славянски ръкописи, идват хората, даже на тълпи, не могат да бъдат спрени в желанието си да дойдат и да видят нещо, с което трябва да се гордеем. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, заповядайте да видите изложбата с очите си. Наистина си заслужава да видите тези преписи. Благодаря ви много, а сега към вас, колеги.